Здравейте, хора! Намираме се в една от най-ветровитите зони на Тенериф. Тук са всички такива перки, където правят ток. И ще разгледаме тук наоколо. Имало някакви много хубави гледки, приятни. Като гледам водата как е минала, какви следи е оставяла, не е истина. Яко хора има туристи, обикалят. Водата какви следи е оставяла, където е минала, не е истина. Майя! Майче! Къде си има моркъвче? Майчето е кеф, пусната напред тичане. Майя! Морков, бързо! Ето го пристига Моркова, засилен и идва. Пш. Къде отиде оттам? Защо по толкова сложен път мина? От тук, давай. Мале, радост. А това отдолу е Тахало, едно селце, което е само с рибни ресторанти. Има 5, 6, 7 да са някъде. Ресторантите всичките са рибни. Това е рибарско селище. Много готино. Сега търсиме някаква арката на Тахал. Така се нарича. Какви интересни следи има долу обаче, наистина. Да, бе, гледай как е ядено. Да, видях го аз преди това. Ей, тук виж как е изтъклано. Хайде, майче, ела тук не ходи нататък. Майя, ти не си принципно куче катерач, бе. Що се взимаш за такава? Тук ако виж един заек, ще се насереш. Не знам дали американците са били на Луната, ама тук може да се снимат Луната и горе на вулкана на доста места е така. Изглежда по този начин. Така че не да ми покажат кратърчета и кратери, че и тук ги има много. Сега идеята е там долу да слезем по една пътека и там насреща се пада арката отдолу. Там трябва да отидем чак. Майя, ти къде си? Какво става? Харесва ли ти тук? Готино да ходиш на воля. Каменното куче. Така ще ти викаме. Айде има тук, моля, слезваме. Някога е било океанско дъно, ама сега не знаем какво е. Сега вече е суша. Добре, че имаше дъждове, че се раззелениха тия храсти, че са точно като в пустинята, е такива сухи като този. И гледаш само как вятъра ги духа. Да кажем на тия от нас, че сме били и ние на Луната, Искаш? Направо сме си като тях. Само да знаем на къде ходим. Разбираш, ние се въртиме от един час тук. Да видим тази прословута арка и нататък да отиваме към едни постройки, които са направени като и била испанската чума. Не са могли да ги довършат тогава, защото са намерили лек на чумата. И после са останали като военни някакви обекти, такива, където да тренират. И така. Тони, какво става? Как е? Пътека си намерихме. Виждам и арката. Ето е насреща арката. Сега ще ви обърна да видите. Ето отсреща точно арката се вижда там. Отиваме. Тя тая голямата където е, там сега ще снимаме. Може да пуснем и дрона долу, има някакво като дере, баранко, те където му викат. Слушай, спри. Бая интересна, много интересни такива оформени има работи. А тия камъни начупени, кой ги начупи да ги сипе тук, че не мога да седа. То посмъртно няма откъде да ги изсипаш принцип, освен от въздух.
До тук няма път, където ходим, така че не вервам камион да дойде да ги изсипа, няма как да стане. Има хора там по тарката, видиш? Се разхожда един върху нея. Чек пътеки как са направени. Да, много брутална. Супер яко е направено. Горе се чува агрегат, има едно кафене точно на завоя, като се отбиете от магистралата и правят много хуй сандвичи, интересни такива неща. Ама да дойдеш тук по-хубаво да ходиш да ядеш риба в селото долу. Да. Много интересно. Много са странни, бе. Тук долу тече вода, там има на някои места, където по-дълбоко се е събрало от дъждовете, се вижда. Много интересна и издълбана самата скала. Ай, тия работи целите. И то навсякъде ги има. Ето ги и там, и там. Един седи горе на арката, е застанал и там. Там не бих застанал, ако се хлъзнеш, ще кажеш само пляс и до там. Хората снимат там вътре в арката. Сега ще имаме и ние от някъде тук. Тук има резервна гума от кола, фърлена с джантата. Некой отгоре е фърли и тя е дошла. Тук има чак някакво поточе. Тече вода отгоре. Кое растение? Ето го също, дървета са. Най-различичко е зелено, защото имаше вода, щоме и тук е влажно още. Представи си какво е. Тук пише, има някаква табела. Я да има какво има, май. Май, ела тук, излиза оттам бързо. Бързо тук. Няма ми пиеш вода оттам. Горе има вода. Джипо ще ти дам. Арката, да, Арико пише. Ето има е потената арка. Седи. Колко странно е изтъклено. Аре бе, Тонка. Давай. Майче, къде си има? Да. Айде, майчева. Това хубаво да разлеме тази арка. Много е яко. Гледаш тук от другата страна. Супер яко е. И така, събраха се доста хора. Вече. Преди малко бяхме много малко, сега има хора. Появих се. Май, отиди при Тони. Викни Тони. Отиди там. Сега ще ви покажа тук как се вижда арката. Малко от ръба на скалата, както се казва. Уникално место, Тук още някакво момче лети с дрон. Като нас. Агрегата горе бръмчи яко. Много е красиво. Заслужава си да се види тази арка. Знам още едно место е на арка, която е много брутална, обаче се ходи много пеша и е горе над Лос Гигантес. В планината. Его дрончето. Лети. Майче, какво става, моите момиче? Хайде да отиваме към следващата точка, Тони. Поемаме нататък. Хайде, Майя, давай. Давай да поемаме. Хайде, Тонка. Давай да поемаме към следващата точка, че и там ще си падне доста ходене.
самолетите ще чуят в тази рогарата. И така, пък може и някъде да хапнем, че 2 без 10. Или първо да хапнем, след това да отиваме. Какво ще кажете? Я напишете. Първо храната или първо разходката? Аз мисля, че храната е по-важна. Тонка, ти какво ще кажеш? За? Храната по-важна ли е? Дали да хапнем или да се разхождаме? Двете са важни. Миличката ми тя. Добре, ще хапнем, ай, отивам. Така, сега слизаме в Тахао. Решихме, че хапването е като предимство. Нещо леко рибно. Тук сега са само рибни ресторанти. Няма други. Интересно е много, но много малко селце. Хубаво, приятно. Значи тук и сега План Хуан са двете селца, където са само такива рибарски с прясни риби работят и морски дарове. Сега тук вдясно има и паркинг, ама надолу викам да отиваме на това, където си ходим ние Аква и Сол. Отвънка може да седнем, ако има места. Значи, това е тук Меро, Панчо, другото. Всичките са такива ресторанти. Всичко. И тук е рибен ресторант, само се разминем с човека. Цък, Марси Пич. Тук гледа едната част. Само тук изведнъж има един много ресък десен завой. О, що пуснах задната чистачка, как? Уличките се е това, цялото нещо. Плая Тахао е, тук сме сядали, това е рибен ресторант и е тук отгоре също, а долу някаква и сол. Е, тук мислим да седнем, където чакат хората. Чакаш, изчакваш си времето, когато ти дойде и мога да седнеш. Стига да ни пуснат с куче. В Тахаото накрая има паркинг, където може да спре. Безплатен. Правеше нищо, че има някакъв тук регулировчик, ама това не ни интересува, че има регулировчик за паркинга. Ако някой прецени нещо му дава и така, майче, спокойно бе. Ето, отиваме да хапнем. И отиваме да моля. И така. Плаж иначе няма. Те такива камъни, е плажа. И каква колона си е донесъл колегата тук. Пляска си колоната, хората са на плаж. Матонката каза, че имаме маса, да отиваме и се възползваме от масата. Е, там са рибарските лодки, където ходят да рибуват вечер. И така. Тонката каза, че е седнала на маса. Майче, ще ходим да папкаме ли, бе, моите момиче? Да. Оля. Жената си чисти двора отзад. По-бански, какво да прави? Ай, ляшка му работа. Едни извършени сложни маневри, ще кажеш, че не знам какво правите. Направо ме пръсват. Много да им работа. Ето от Кенев се опитва да го наврате там. На плажа се пекат. И така, ето имаш един гараж отворен, той го затвори човека. Прави такива дървени колички, дървени малки столчета, някакви има много мънички такива. Дървени ретро коли. Ги прави за туристи, за такива работи, ма не знам, що затвори вратата. Беше отворена, беше много хубаво.
А на Ченкете кораб. Не е то. Друг един. Знам го къде. И хората им е брутално. Тук си живеят тихичко, спокойно. Само рибни ресторанти, всичко. Спри се, бе, къде ще ходиш? Къде да те пусна? Не можеш да ходиш, улица е това. Минават хора. Бъди културна все пак. Това е Аква и Сол тук. И този ресторант е там в дъното и той е рибен ресторант. Всичко е рибни ресторанти, няма друг. Това прави гривни работи тук, продава човека. Най-различни гривни прави. С камъни работи. Неща. Ето е тонката на опашката. Нахва и Сол. Стои там тонката. И така. Това е витрината. Якош ли за малко, Майя? Така е витрината. И си поръчаш от нея всичко, което поискаш. На шишове, на работи го има. Мидички. Всичко има. Скариди, всичко възможно. И така ти го слага в тези пластмасовите там, където са. От което поискаш, кажеш си номера на масата и ти го сервират. Това е вътре ресторанта, как изглежда. И ето отвън ще седнем ние. Оля! Мидички, риба, скариди и там други работи, всичко възможно. И тук има още работи. Шишчета, скариди, долу рибки, бейби октоподчета и калмари. И те там имат бейби калмари. Ще ги пробвам и тях. Майче, какво правиш? Майчето спин картони. Тук дойдоха някакви шишчета, някакви работи, някакви бели скаритки дребни. Обаче като чипс мамкал. Не ти трябва чипс, ти имаш го, уникален. Направо е. Много е хубаво. Започваме да хапваме, после продължаваме нататък. Поръчахме си храната, пиенето, вода, следователно. И тук винаги не те питат искаш, не искаш. Винаги имаш хляба ти присъства на масата и техните сосчета. Майчето се е настроила на първа линия. Майче? Не бе, няма подаръци. Какви сте работи подаръци? Подаръци вкъщи. И така, майче, кои сте, моите момиче? Добре сте? Да. Тонката си говори с Юли, аз си гледам рибата. Да ви кажа, доста добре изглежда, браво. Мале, како изпържено това. Много. Тук взеха да намаляват все повече и повече нещата. Пък не знам. Обаче майчето не интересува, че ядеме. Долу си и това е. Сега се намираме по една малка улица. Пише Кае Мирадор. Много е брутално. И отиваме това там нагоре. И там още много сгради. Това е църквата. Някъде имаш сега откъде да слеземе. Долу е така, имаш една пътека, трябва да минем от другата страна. Някъде там. Или е от тук някъде долу ли слизаш, не знам и аз откъде сега ще има. Да бе, този плащ ме извали. Не си ли спомняш какви намерихме там едни двама да си гукат? Там долу под една сграда. Тук понеже не духа, нали виждате каква форма е дървото? Ветровете са оттам. Насам и каква форма е взело дървото. Много интересни къщички има тук. Готини. Кае Мирадор. Улица Мирадор се нарича. Май е много ветровита зона. Щом перките са тук, може да си направите сметка, що са тук. Това, че днеска не духа, нищо не значи. Както считата, цъфтат отгоре. Там горе трябва отива.
И после обиколката е доста голяма. Айде, май, дай бързо нагоре. Дай да качваме този пясък. Тонка. Идваш. Все по-нависоко и по-нависоко се качва. Обаче какво е безветрие в момента? Само да не си в него. Е, там дървото ще го покажа как расте. От духането на вятъра. Бачи, какво е зелено, не мога повярвам. Като знаем тук, че всичко е така с гория и да видиш тази зелена, не ти се вярва. Това нещо е направено, когато в Испания е имала голяма чума и всичките тези постройки тогава са почнати да се прави, за да се отдалят болните тук. Обаче, докато са го правили, са намерили лек и всичко е приключило. След това са довършени за някакви казарми, нещо са правили някакви учения военните. Казват, че на много места се личало къде е стреляно, дупки и такива работи. Но са адски много сгради. И църквата им е тук. Хода на църквата, там има някакъв се разхожда. Там насреща има кръст. И ще има вътре в църквата. Мая не там. Лудница от пилета вътре. Живеят. In the still of the night, I think of you. My heart beats with every thought of you. You're the one I can't let go. In your arms I find my home. Love, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love I find my forevermore. Find my forevermore, the more. Through every storm, you're my guiding light. In your eyes I see the stars align. With you I'm whole, with you I'm complete. In your love my heart finds its beat. Love, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love I find my forevermore. In your arms I feel alive. With you I soar and thrive. A love story written in the skies. In your love my spirit flies. Love, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love a love story in memory stored. You're my guiding light. In your eyes I see the stars align. With you I'm whole, with you I'm complete. In your love my heart finds its beat. Everyone, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love my finds its beat. Every walk, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love my heart finds its
feels like a gift from above. Значи това е построено през 1943 година, по времето на Франко. В Тенерифе е имало адски много болни на самите Канарски острови. От някаква чума, проказа така. И затова е почта да се прави. Общо има 40 сгради в района. И после е било изоставено, никога не е било довършено. И е изоставено и ползвано от испанската армия за учения, за такива работи. Иначе доста неща има направени, входове, работи. И... Да, имало е болница, училище, всичко имало. Като такова градче някакво призрачно. Настрани от всичко. И през 2000 и някоя година е продадено на някакъв италиански инвеститор, който да го направи цялото и да направи голф игрище и работи. Само че законите тук в Тенерифе не позволяват много работи и само са го наредили човека да го купи. Майя, бягай навънка, татко. Ти притони, бързо. Бързо ти и там. Иначе долу е с почки, с всичко. Чак е имало почки и по стените. Бани, туалетни, където се види. Цялото нещо така е направено и изоставено. Така че такива дупки имало от стрелби, от работи, където са се тренирали тук. Всичките сгради са на плочки и така оставени. Италиански инвеститор си е вкарал парите човека, ама изял дървото. Типично по-канарски. Много често явление. Казват ти едно нещо, ще ти го разрешат, няма никакъв проблем. Да, ти го купи и после очаквай неочакваното. Много работи по крайбрежието не дават да се правят. И по този начин ги ограничават. Бачи 40 къщи да направиш е там насреща има една друга, ще имаме към нея после. Нещо огромно. И сега цялото е частно, ама човек си го държи е така, няма какво го направи. Всичко е нарисувано с графити, яко. Това ми е странно, той инвеститор къв идиот е бил, според мен е честно, за да си помислиш, че тук можеш да направиш голф игрище толкова маняк в тази пустиня. Остави това, тия ветрове. А тук да, вятъра, който духа постоянно ми е много чудно. Какъв голф ще играят тия хора? Значи голфовете са на юг, надолу за към нас, там няма такива ветрове. Но тук в момента не духа. Тук си нямате на идея какъв ветрилник е. Късмет за брана. Да. Беше късмет. Той за нас е късмет, защото се разхождам, иначе нямаше да се разхождам тук. И тук да изчегърта тези работи, да ги изрине, да направи голф игрище в тия съборетини, че ти по-хубаво почва някъде на много купува и терен и го прия. Това трябва да ти го продат за жълти стотинки. Но иначе 40 сгради са направени един път. Щом още държат без да са паднали, ти представяш си на колко години? 80 години. 83 години. Може би си издържали, защото не вали много. Иначе ще заминат 100%. Нямаме идея кое е било училище, какво е било, ама това явно е било нещо по-голямо. Може би столова, нещо. Това може би е било. Някъде е било болницата цялото, като изолирано градче щяло да бъде. Обаче е останало така. Айде, майче, да има тук остана. И тук всичко е плочки долу, работи, наистина.
Тук има бани, нещо такова е било. Това какво е било? Мивки или какво? Нямам идея какво е било. Как? Я покажи. Добре. Там има хора, май, сега ще имаме да ги видим какви са. Да им искаме билетчета да видим, а? Тук какво течение става? Затвори вратата, Вело. Става течение. Какви големи такова. Мериш на пилешки такова. Тавана горе е с такова, с тухли. С едно българските четворки. Там има някаква мадама нарисувана. Някакъв културист. На туалетна на какво да мериш? Няма как да не мериш. Тук отзад имало някакъв двор и другите сгради. Виж как се е влизал, какво нещо е било. Да, имаше май по-хубави такива и аз така си мисля. Това е много глупаво, те ги развалят по този начин. Имаше много добри рисунки направени. Как си са италианци? Виж как се чува отвън, отколкото да че. Виж, там има още някаква сграда отдалечена, настрани, сложена. А тук надолу колко много са? Надолу. Някакво правим там настрани. Само жабарите се чуват така. Защо беха толкова шумни? Фашчето или виде в ръката как мериш. Мерише на тревичка. Тук имаше тревичка, кошче. Питай ме някое друго въпросче. Мале, колко много сгради има. То ни каза да ви го снимам. Че било много интересно. Верно е странно някакво такова, но не знам какво е. Нямам идея. Не разбирам от цветя. Явно, то тук като гледам какво е. Суша на суша. Те до не фар сме били там. През другото село. То оттам ни даваше да дойдем насам. Доста е призрачно. Иначе тук става за доста неща, принципно. Там пак има много сгради една в друга, виж, съвкупно с големено. Може и там да е било нещо, като училище или нещо. Но всичките имат входове, имат всичко. Чак улуци имат от покрива да отводняват водата. И какъв камък е долу, основата не е истина. Там насреща си личи много. Тук са направени някакви антични колони от древна Гърция. Да. Майя, ти на всека обаче се качиш да видиш. Ма не ми се влиза навътре, много мизерно, мръсно. Майя, изкачи. Там има писано нещо на руски език, на нещо такова, на среща. Почва се появява вятър, защото перките почнаха лекичко да се раздвижват нагоре. Хайде да продължаваме обиколката. От този червен плод го взимат с ръкавици, белят го, като зрее хубаво и правят един сироп. По плажа го продават някакви такива талибанчета. И с содичка е много хубав, приятен. Много добър. Отиваме към плажа, е там нататък една сграда. Да видим какво става. И да си отиваме към вкъщи. Една незавършена сграда, няма стълби отпред.
И другата също. Едни-две, които си ги оставили въобще без стълби. Ето тук започват постройките. Там нататък голяма част. И е там горе. Сега ще разбереме. Отиваме до една къща, която само тя е с някакъв цвят. И цялата в графити догоре. Що има пътче за нея. Явно живеят някои. Виж какъв път има, минава се по него, личи си. Следите долу. Ма кой ще живее? Тя е толкова направена в разрух. Може би била за кмета. Но пък иначе е на топ место. Да, заградени, виж, някои са изсъхнали, някои не. Борят се да оцелеят. Тук гледам каква разруха отпред, да не е яко изпокъртено. Не беше чак така. Еба ти призрачната къща. Там е един кораб нарисуван и отдолу един октопод. Е цялото насреща е това. Е, да, бе, тук има место за колите, къде се паркират направено. Майя, къде отиваш? Не мога да ги фанеш. Вратите са зазидани. Сградата е общо взето, ето и местата за паркиране. Гълъбарник. Това е сградата. Ай, тук долу пише нещо. Amigos de Lourdes. Да. Там вижте, вътре има дупка, се вижда в сградата, вътре мога да влезеш. Ма какво ще правиш тази балхарник? Океанчето. Там долу има един пъпа, ще се разхожда чисто гол. Обикаля по плажа, дефилира и иска някой да го види. Го там долу. Тия каменните заграждения тук отпред, където са, си ги правят нарочно, за да не им духа примерно отзад и докато стоят на плажа. То плаж е нещо като нудистки, нещо такова. Виждам го, да, къде ма гащи този глупак. Тоест той няма гащи, де. Ма чурка. Явно плажа е нудистки. В черния пясък така зеленина. Ето пясък какъв е на цвят. Толкова зелено. Всичките тези си ги правят, за да се скрият вътре и да не им дух. Някои дори палатки имат. Ай тук. Я кучето на пясък какво прави? Бързо, фана пясък. Чакайте това. Чакайте ще. Бързо. Фанате, Тони. Бързо, е. Тук се появи някаква пътека пред нас. Е много странно. И черен пясък нататък. Какви опасни прически имат мамка ми, какви мустаци. Наистина, право ги признавам. Колко пясък има натрупано. Айде, майче, къде е Тони? Идва ли? Айде, тук се къпат вътре. Има един с шнорхел. Е там. Тие се къпат, другите са долу.
Чак шезлонги има, чадъри преди нямаше такива работи. Морков, какво става? Умори ли се? Нямаш умора ти обаче. Тонката сме изгубили. Тони? Хайде бе, Тони! Тони винаги е бавно. Тя не е бърза. За къде е бърза? Оттам се изкачихме нагоре, обиколихме го. Бая, колко си направихме, да ви кажа честно. Доста си е. И сега какво искате да ми кажете? Че трябва да слезе от тука и да слезе долу да върва по плажа. Вау! Това е гадно. Мамка му. Ама няма начин. Си е живеел. Е имал един прозорец на кухнята. От тук му се е влизал в дневната, ама полицията го е заградила, за да не влизат вътре, да не живеят в тези пещерите. Почнаха да ги гонят на някои места, че влизат вътре, защото има опасност отгоре това да се счупи и да падне върху тях. Ама те такъв им е полезен живота, че нямам думи. Да живееш на такова место и да не можеш да си позволиш нещо, това е лудост, да живееш по пещери. Бати изтрещелите хора, честно. Тонка, ако не ме слушаш, ще пращаме там на пещера. Там горе. Имаш хол, кухня, всичко имаш. Малко интернета му ти прекъсва, ама ще видим и за телевизор да помислим някой на батерийки. Да бъдем добри. Все пак Тони ни готви. Да не ни остане гладни. Да, сигурно. Тонката ни слуша много. Не трябва да се оплакваме от нея, че без нея за къде сме. Кой ще ни търпи такива идиоти? Мая. Изведнъж от пясъка, както вървиш, скачаш бал на някаква скала, която е много скала. Мъжката. Баси скалата. Каубоеца, бе. Уж е мъж, бе. Не го обиждай човека са, стига. Тони. Майя, там има куче, сега ще падне игра. Сега Майя, като го види, гледай какво става. То гони гълъбите. Виде кучето сега стана игра. Какво ме интересува? Газ, бързо, май. Леко мене ме напри в пясък, прави хората в пясък, виж колко са много. Стигнахме и вече до това. Да, бе, там има това, къде си влизат. Да, рибарството селище. Нека си. Оттам ги качват отстрани, видях откъде ги вадат. Това е друг такъв паркинг, на който могат да спират. Тук, го е кафенето, тук ще взема колечка, като искаш. Пише, че е забранено за кучета, каравани и тем подобни неща, ама то нашето не е куче, нали? Не пише, че е за котки. Пише, че е за кучета. Майя, кажи мяу. Какъв голям паркинг. Краката са ми пълни с пясък. Майко. Време е да покараме малко колело. Шанта за дрона. То какво да караш колело, то върти безконечно. Въртиш просто толкова елементарно, че не е истина. Иначе готино заставаш си до плажа, гледаш си кучето и се правиш на спортист. Почваш яко. Тук няма никакво напрежение, келф е да, че въртиш. Само движиш краката. Иначе обиколката ни вече е към приключване. Какви кученци има направени тук. Много са яки. На вратите. Обиколката ни е към своя край. За днеска стига толкова. Сега само да открием къде паркирахме. Тони отиде да си вземе количка. Аз да си открием джипчето къде. И да поемаме към вкъщи. Какво дърво ме изсъхнало. Било е страшно гнездо на птичета това. И уникална сянка ще има. Как хубаво се чуват птичета тук.
Явно хората гледат някакви птичета. И се чуят яко. Фуф. Ей, над тази градинка ли сме? Не, тук сме, тук вдясно. Точно е тук вдясно, да. Е, там долу. Точно е там долу. Ето какво се вижда насреща. Гледката горе. Градинката. Много интересна градинка имат. Площадка и чак имат зареждане електрически коли. Добре, бе, само че не работи. Ново е, ама не е направено още. И те спират върху него. Продължаваме нататък. Мале, ако имам тук двори къща, направо си направо уникални. Вътре какви мизери имат, какви бокуци. Направо не мога повярва човек. Живееш на уникално место. Па напред си ти е готино, ти е приятно, ти е чисто, подредено. Не могат да мислят така. Грам.